този клиент иска да му проверим автомобила преди технически преглед. И какво забелязваме? Тук излиза лесно, защото съм го извадил предварително. Тук вътре се събира феродов прах, който е на земята. Ето с феродов прах, който съм го съборил умишлено. Тези ръбове на барабана са направени този прах да ни отива в атмосферата и да се запази тук и в автосервиза, да се съхрани и да се изхвърли на подходящо място за такива опасни отпадъци. Защото феродото се води карцерогенен материал. И какво забелязваме? Колата има накладки, дебели са и вече трябва да попитаме клиента дали иска да ги сменим. Защо казвам дали иска да ги сменим? Защото аз виждам огромен дефект в тях, въпреки че феродото е абсолютно запазено. Нали, като ново. Но първо наблюдаваме тези отвори за нитове. Тези накладки не са залепени, те са с нитове. Нали, има два вида накладки, не са залепени, другите са с нитове. И тук виждаме как се е пукнало феродото. Ако тази пукнатина се появи и на следващите нитове, отгоре или отдолу, и остане парче, което вече не е захванато, защото те не са залепени, само са нитовани, той парче има вероятност да падне и от ротацията на посока на движение на барабана може да застане някъде между феродото и барабана и спиращата система да блокира колелото. И най-лошото, което може да се случи, примерно, то и нещо да се случи в завой. Аз знаем всички много добре, нали, от детството си, как се учихме да дърпаме ръчни и колите как се занасят. И когато той феродо блокира колелото в завой с 90 км в час, се едно дърпаш ръчна и колата се казва шофьора изгубил управление. Никой няма да констатира дефекта на спиращата система и ще кажат, той бастуна са накара, нали, голям професионалист беше, виж го в канавката. Но де-факто 70% от ПТП-тата са от техническа неизправност, а не че шофьорите са калпави, както всички обичат, като видят ПТП, да кажат какъв калпав шофьор е той, че се блъсна тук на този хубавия участък от пътя, нали, и асфалта е бил много хлъзгав или така. Нали. Но де-факто клиента трябва да прецени. Ако ги остави тези накладки така, то все е негов проблем. Значи на техническия преглед ще пробват ръчната на барабаните, държи. Ще пробват крачната спирачка, държи. Но никой на прегледа няма да ти иска